Приготвяне и доставка на храна за хора над 65 години. Това е една от основните дейности на фондация Проект Северозапад. От фондацията работят за села, които са отдалечени от общинския център и поради тази причина общинските екипи на социален патронаж нямат възможност да ги поемат, въпреки че именно те би трябвало да извършват тази дейност. Екипът на фондацията се състои от общо 6 човека, от които 2 готвачи, 2 доставчици на храна и 2 счетоводни лица, едно от които е и директорът Яна. Ние работим в момента в села, в които общинските патронажи не ходят. Една кола до там да занесе храна, това е на 2 души, например, а по стандартите, по които е разписана социалната услуга, изискванията, които патронажа има, това оскъпява изключително много храната. Особено за малки и бедни общини, това е много трудно да си го позволят. И не би трябвало да има разлика по начина, по който са разписани услугите. Де факто обаче ние успяваме да работим, като се опитваме да се самоиздържаме, търсим дарители на храна, търсим хора, които ни помагат в самите населени места. Опитваме се да намалим разходите за транспорт. От гледна точка на държавата, за съжаление, в последните 30 години никога не е имало реално съществуваща стратегия за от гледна точка на държавата, за съжаление, в последните 30 години никога не е имало реално съществуваща стратегия за грижа за възрастните хора. Има едни написани документи, които изглеждат безкрайно красиво, но сама разбирате, че в документ, в който се говори за това как позволяваме на възрастните активно да стареят, да водят активен живот, така културни им живот да бъде активен, което е чудесно. Само, че ние говорим за проблеми, свързани с оцеляване и с ежедневна грижа, която трябва да бъде структурирана по друг начин. Потребителите на фондацията заплащат по 80 лева за 22 работни дни. Рано сутрин от понеделник до петък те получават по една супа, едно основно и един десерт, а таксата е много под реалната себестойност на услугата, споделят от фондацията. Основното, на което разчита до този момент, е помощта на дарители. Благодарение на нашите дарители ние оцеляхме през миналата година. В момента се опитваме отново да събираме средства и те са свързани с това, например, да успеем да удължим програмата, в която подкрепяме хора, изпаднали в тежко материално положение. Покриваме разходи, които не можем да си позволим, свързани с поддръжка на автомобил или допълване на разходите за гориво. Набираме и хранителни продукти, трайни, разбира се, по условията, свързани с безопасността на храните, защото смятаме, че това е изключително важно. Има различни начини за подкрепа. Понякога дори само това да споделят за това, че са ни видели помощ. От около седмица екипът работи с още 9 села по безплатна програма за лица, които нямат доходи и с психическо или физическо заболяване. Те наброяват малко над 40 човека, някои от тях нямат други лични документи и личен лекар и са изпаднали от системата за социално подпомагане. Хора, които са съвсем забравени от всички, така ги определя Иван, който им доставя храната. Децата им взимат пенсиите и тормозат ги, те няма какво да ядат, няма въобще тегава работа много. Защо институциите отказват подкрепа на такива хора? Сега откровен ли трябва да бъде? Да. Ми ще отживеем в България. Извършва се геноцид в момента в Северозапада. Абсолютен и тотален. Като почнем от инфраструктурата, нали, аз все пак минавам всеки ден от тук. Никой с нищо на нас не ни помага. Тези средства са нас ни ударения и ние просто сме решили да го правим това нещо. Аварии по колата на всеки 2 седмици. Това е нещото, което мъчи най-много Иван. Не личен, а обществен според него е проблемът с уличното асфалтиране. И това пречи на изпълнението на неговата работа. Хората трябва да могат да стареят с достоинство там, където се чувстват най-сигурни. А това е домът им, категоричен е учредителят на фондацията Яна Гупева. Така и Влоги и Сашка са едни от хората, които се радват на вкусна храна и добро отношение от добрите хора от екипа. Thank you.
сме хата, разбираш, защото ние сме браконери. Бракувани сме вече. И тя ходила там, тя уговаряла и сме доволни много. От кухнята храната е много хубава и имам един правнук и съм му направила албум. Браво! И има много снимки и съм казала на всички правнуци ще направя албуми. И докато младите хора продължават да търсят развитие в по-големите региони от страната, то техните родители остават сами в малките населени места. И именно тук идва помощ намесата на подобни организации.